Кажи зараз. Здрасти. Приятели, здравейте, отново се върнахме с Brawl Stars и ние се включихме сега в Brawl Stars, новата подобрена, и миналия път сезон печелихме този и този. Съм 2000 купи. Имам даже гаджета на Нита, никога не съм ви покажал. И така ви показвам гаджетът на Нита. Но искам да играя с нея. Може да играем с мисля. Аз играя с това. Ами ли звука? Ами ли звука? И, приятели, ние сме до тук. Това не знам какво кажа, че отгоре е изключено. Сега аз да те Вижте, че съм бил голяма беби блок. велик брат. Имам безплатен. Сега бях на пауза. Приятели, сега малко ще се закъсна. Аз съжалявам, че забравих да пусна видеото. Гръмен ли? Не. Добре, това ще не защитава. Да, аз ще мога да я победа. А днеска боля ли те главата, Вилай? Не. Извинявам се. Дайте и Да ме победят. в нашия супер магазин. Ей, Там черни. ще получите ваучер 1805. Ако там влезнете, ще бъде много добре. И си купете планчетите. Вижте каква е. Хайде да играем. Къде играем? Какво? Не по-големи приятели. Абонирайте се за видеото. Ще абонирате, ще стане по-място. Да, абонирайте. Гледал търсим гамант. Един взе гамант. Ние станахме пълна уни. В играта ми. Какво стана? И ще получите безкрайно 1000 Добре, джема. Ще получите ето тази нови. Ето, ние те победих. На черни. Ето. Ние сме 4, 3, 2, 1. Няма да хватим. Найс. Хайде. Хи, приятели, спечелим 100 розови. 100 розови точки. Ето ки, 100. Розови точки. И, приятели, така няма едно точно да си купим никой от тях. И тази можем колко. Приятели, ето само форма. Ето да играем с Иван спечели. Ярно ли е? Тъчено. Пред мен много не зват и краща. Гаджет. Ще бидем гаджетите на всички. Не на това какъв интересен гаджет. Да, ще играем. Моя. О.
Дори без причина ги гръмат. Те нема. Не цял пътя ми да мина. Главата му. Също ти има лъмп. Но аз нямам. Но имам. Два отбора трябва да победим. Преди беха 3. Бързо. Айто ги. Пада ти батерията, майче. И победих. Много вредно ти. Да победим тъча. И те да бъде бил. Да. Отвратително с... Будих. Будих. Сядли този стиратките. Победи. И печелим. Ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре и се абонирайте. И приятели, ще ми падна батерията, сега да го зарежда. И приятели, ще си размуртим едно вариант. Сега да го качвам. Айде, че вече трябва да побързаме. Вече всички са чули 10. Махай се. Чакай там. Приятели, защото съм... Всичко е зареждаш. Това е 6. Не, Влади! Ти това да сега ще пуснем това. И взимам това. Да го зареда. Тук ми е малко! Защото съм го скрил. Гал ще викаме. Както... Има спагети? Сега... Казах, поръчах спагети. Мамата ми да уча. Дойде. И ми се гледа. Мамо... Ти ли си яденето? Не. Ами що? Парите? Приятели, свършихме видеото, че да абонирате, дайте палите нагоре и ще гледаме в YouTube.